Здравейте хора, аз съм Рингър Киел. Тук е един мой приятел Фикс. Ние ще снимаме на Майнкрафт. Ако някой играе лига, да си напише отдолу никнейма. Да. И тръгваме да оцеляваме. Да, тук от началото се направихме къща, в сървъра няма рисове. И има фикшъни. Няма фикшън. няма никакви резиденции, затова сме си направили къщата В планината. Ей, покана видите момче. не са наши точно, от кица. И Нищо толкова всяки, ама все пак нещо. Намерихме къща и беше пълно с дърва. Както виждате, има и много дърва. Да, и къде ще ходим сега? Не знам. Чай се сложа бро. Не, вижте ми скина. Ето го моя. Айде. Наскоро ми го смениха, изглежда малко лилав. Защото е малко лилав. Първият епизод може би... Абе, тук какво ще правим? Това са ми ги правили сами. Чай, че видях един мой приятел. Това са ми пете, дед ме направи ютубър. Ние може би ще излезем тук И само кажи къде е изхода. и сега чакай. Дай да печем камък. Тук има. Сега ще кажа. Тук спичал стос и не знам наистина къде е изхода. Аз и сега ще го покажа. Ворския май съм го виждал някъде. И Познат ми някъде. скина. Мисля, че някъде е тук и да знаете, снимам без хак, просто съм голям късметлия. И намирам много бързо диаманти. Да, както виждате, аз съм без хозуни. И аз. Как му намерим кирка? Тук има честа. Да добавя ли един друг, ама той играе, той в момента е в сървъра. Абе... Не, по-добре ние ще ни развали сървайва. Идвай. И един хом. Той е гриф. Грифът ми е там нагоре, имаше един. Имаш ли храна? Къде си бе? Тук. Че нямам храна. Ето. Ние в епизодите няма грифа ми. Ето вижте. Една къща поне може да... Аз от тук бях изкопала и тук имаше кварц. Тук какво Може би ще вземем джубокса. Аз отивам да търся нещо, май се стъмня. Ще се бием с монстъри. Да знае, че аз играя на английски отскоро. Аз взимам храна. Някакъв се праща при мене. Бъди готов да го убиш. Чакай, как се пише всъщност? М5 е, той ми е приятел. Ми5 е. Не му приема. Аз му приех. Абе, Къде? Его. Само ни намери къщата. Махай са е. Убили го бе? Да. Така, тук И да. в къщата имаме едно ниво, може би сега ще събираме го. Аз пък търся да виждаш някой... Не му приема. Чакай, аз ще го влезя. Повече нямам приемаме. Аз му написах, че снимам и клип. И не искам той да участва в него. Да.
Ако някой е от Търново, да напише в коментарите. Ние също сме от Търново. Да. Ако стана за водата ме повлече надолу. Аз тук си... И това се наричат криви скелети. Аз съм при тях и те не ме оцелват. Сега... намерих овца. Тук има някакъв скелет, който се е на кола, аз съм зад него, ама не ме бие. То с М5 няма му приемам. Сега, може би... Да знаеш, намерих 2 овци. Ами аз имам една вълна. Вземи ги... Аз имам 2 вълна. Намерих дърво от гъби. И ако някой знае как се прави сървър с хамач, да каже, защото аз един приятел ми обясни как, ама не ми става. Може да го обясня. Някой ако знае точно програмата за намаляване такова на клипа като формат, защото много за 5 часа ми става, нали, ми става да се прати в един клип в YouTube. Може да направим. Как да ми сака новата, как да ми сака страницата? Ще я прекръстя. Кажи да напишат в коментар. Напишете в коментарите както искате я сака страница. И ще се избира нещо, ние ще правим предизвикателства. Какви предизвикателства? Ами ако някой на предизвика за нещо, ще си изберем едно. Да, можем да направим и томбола, ако искате да оцеляете с нас. Някой ще живее с нас някой. Томболата ще е за тези, които са се абонирали и харесали. И да, намерих зомби с лопата. Аз имам една програма, когато копирам нещо, цъкам стрелката и се завърта и се пада. Се пада едно от всичките неща, които съм копирал. Имам 46 мънита. Мъни, аз имам 56. Аз убия тук зомбита. Тук намерих Скелети. Тук намерих чест. Гръмва крипъра, уби скелетите, чай гръмне другия и бам, уби единия. Падна ми лък. Браво, аз взех тук торч. Аз отивам в холма. Едно в едно с лъкови ли иска то? Аз отивам в холма и ако някой няма направим го. И ако някой знае как да прави сървър на хамачета, напише и може да оцеляваме. И ако който го напише, може и с него да оцеляваме. Ако никой не напише, да правим томбола. Да. И сега, чакай, че тук бия зомбита и за малко да умра. И съм 16 лева. Добре, ами... Може би ще окрасяваме Flame Power, кой е? Не знам. Може би... Намерих клон, без да искам да го убия. И го убих. Те май е голго всъщност. Да. И ако искате да играем с него. Ами да, но сега малко ще е гадно да се включи по епизода. Какво като е гадно? Но може би в следващия или сега. Ще играе с нас. Еми, може би сега. Давай го, включвай се. Ало. И да знаеш, го ще снимам клипа и ние ще ме убият. Да, това е флаш павър. Гола телепорт. Някой да са телепортни при мен да ми помогне за зомбитата и за скелетче, защото съм милион. Да не видиш клип. Да не видиш не клипа, ами... Да почваш да оцеляваш нас, защото не сме много напред вече. Не сме се развили толкова. Сега развити сме, ние сме ни грифали тук дърво, но... Аз бия зомбита и имам 60 мунита.
Така, Гого, сега, може би след Константин, ела да направим леглото. И добре. Аз имам 2 вълна. Колко имаш? Аз ще го направя с 2 бели и една черна. То може. Да, бе. Откъде взехте тези неща? Ами, от китове и от тази игра от вчера тук. И аз пък от преди малко. Както влязох в сервера. Имате ли кирки? Да, сега ще легнем на леглата, не очаквахме гост, но гостка го няма. Да знаеш, аз намерих още, имам вече 4 вълна. Да знаете, аз съм Камиро. Това дето снима по Ренгър Пъла. И после Флаш Паринг. Гого. Гошко. Да. Който играе ли? Ако заваля дъжд. Опа, исках да видя дали му пи. Който... Зомби са с верижни брони, дано ти падне каската. Играе ли, като да си напиши името. Да, че вече показва. Който напиши как се прави добри сървър с хамачи, ще играем с него. Ако напишат... Добре, ама вари от тата. Ако напишат доста човека, Томбота ще е с тях. Или да, които са харесали. И да, както вече казваме, пишете долу как да така страницата да я променя името. Добре, излез от къщата. Нямаме точно. И както вижда, че аз не съм с тях. Ама не мога. Няма да чупя пак тук. Аз търся къщи. Ай, тук бе. Какво? Аз търся къщи, ама събирам пари и много ми лаги, малко ми лаги от този дъжд, че мания ви. Яко ми пишат в лига? Ми пишат в лига, сега. Сега само да напиша на човекът. И да. Ами след малко ще свършва клипа. Да, може. Защото остават 3 минути до едно нещо. Защото ме баннаха всъщност за лига и трябва да чакам 20 минути. И да. Защото Риот са... Ето става 20 секунди, елайте да лигнем. Константин е бързо идва да лигнем на леглата и спирай клипа. Снимам най-вероятно. И да, като за Виж, че има чудовище. ще се покажа безброния. Ако Всички да се покажат безброния, да покажем Flame Power. да. Това е нещо като диника. Къде си коси? Ето, виж колко якщина. Скучи, че не те виждам. Те трябва. Ето ни на нас. Ето, ще фърля едно леда. Така, само ще дали хвърлям. Фърля малко кукала. И това беше клипа. И чао!